Здравейте! Аз съм Благовеста. Намирам се в село Свирачи, община Ивайловград. За мое истинско удоволствие ми предстои ден пълен с нови знания и опит. От векове знанията и уменията за това как да се създава красота се предават от майка на дъщеря, от баба на внучка. Ако посетите красивото село Свирачи, не само ще се запознаете с прекрасните му и гостоприемни жители, но и ще научите как се тъкат месали и хасъри. В Ивайловградска община все още пазят завещани от нашите баби шарки и ги предават на новото поколение. Месалите са кърпи, които са се използвали да се завива хляба с тях при ритуали и обреди, както и за покриване на главите, докато се работи на нивата. А хасърите са нещо като пътеки, но изтъкани от царевична шума. Златните ръце на жените от Свирачи майсторят различни, красиви и полезни предмети от листата на царевицата. Можете да се научите как да изработите красиви цветя, сандали и дори кукли от шума. Ще имате невероятната възможност да видите как нашите баби практикуват традиционните ни занаяти. Ще имате невероятната възможност да видите как нашите баби практикуват традиционните ни занаяти. Но преди да се стигне до такашния стан, пътят на вълната е дълъг и труден. Работливите жени не губили нито миг и докато си разказвали легенди и гатанки, се стараели да покажат уменията си в ръкоделни женски занаяти. Това се нарича седянка и е представена от жените на село Свирачи. Те подготвят вълната, предат, шият, навиват прежда и същевременно пеят. Елате в община Ивайловград, за да се насладите на това незабравимо автентично преживяване. Днес не само научих полезни и интересни неща, но разбрах защо толкова много обичам това място. За да научите защо българите сме толкова горд и работлив народ, елате и опитайте от нашето гостоприемство. Очакваме ви!